че моите най-малки приятели вече готови за проповедници. Изнесаха една чудесна проповед върху блаженството. Надявам се да сме си водили записки. Не знам кое за вас е любимото ви блаженство. Може да ми кажете? Любимо блаженство всичките. Блажени кротките, може би. Ако сме по-избухливи, това ще не е любимото блаженство. Или блажени милостивите, ако сме по-осъдителни. Добре. Когато сме гонени за правда, можем да си припомним това блаженство, гонените за правда. На мен любимото ми блаженство е блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Страхотно. Можем да застанем в Божието присъствие, когато нашите сърца са чисти. Едно от нещата, които замърсява нашите сърца, това е, днес ще си говорим точно за нея, за гордостта. Познавате ли някой горд човек? Ако тая сутрин сме се виждали в огледалото, значи със сигурност познаваме. Ако не сме, може би е хубаво на обяд да се видим и веднага ще се запознаем. Всеки един от нас притежава гордост, която, разбира се, има негативно влияние върху нашия живот. Роналд Рейган, още преди да стане президент, изнася една реч в Мексико Сити, самия град. И след така доста въодушевената реч, която изнася, забелязва, че има много малко аплодисменти, които получава. И така малко смутен си сяда на стола и след него излиза друг оратор, който започва да говори на испански и хората буквално му пляскат след всяка фраза. И Роналд Рейган се почувства малко неловко и за да излезе от тази ситуация, той започва да пляска първи, най-силно, макар че не разбирал нищо, и приключва последен с пляскането. Тогава към него се обърнал един човек и му казал: господине, ако бях на ваше място, не бих правил това, защото това е човека, който превежда вашата реч в момента на испански. Падаме в неудобни ситуации, които така по някой път ни смиряват. И това е може би основната цел за тях. Тяхната основна цел. Нашата история днес от Свещеното писание не се развива в Палестина, нито се развива в Вавилон, а още по-на изток в персийската столица Суса. Годината, през която се развива историята, е 485 до 465, някъде в този период. И разбира се, може би се досещате за коя личност става въпрос. Там са се намирали разпръснати евреи, още от Вавилонския плен. И личността, която ще оприличим така с личността, пример за гордост в Библията, е името на един човек, Аман. Аман от Аман, нали, можем да кажем. Това е човек с власт, наистина огромна власт, напълно обаче унищожено собственото си его. Падението на Аман всъщност се разкрива, че гордостта в крайна сметка, която не може да бъде контролирана, може да съсипе нашия живот. Може да затвори очите ни за реалността, която съществува около нас, може да премахне истинската радост и, разбира се, да изгони смирението от нашите сърца. Историята на Аман започва с неговото издигане. Всъщност, вижте какво е притежавал този човек. Така, да, супер. След това цар Асуир повиши Аман, сина на Агатица Амитак, въздигна го и постави... Извинявайте. Може би без да искам да тискам. Да. И го постави над столовете на всички първенци, които бяха около него. И всички царски служители, които бяха в царската порта, се навеждаха и се кланяха на Аман. Той има невероятно положение, този човек. Взема висок пост в престола там, където е поставен, в персийския дворец. Но след това следва проявата на гордост. И ние виждаме следващия текст, че всъщност това изкарва Аман извън контрол. Следващия текст всъщност ни показва, че и Аман им приказва за славата, за богатството си и многото си деца, как царя го беше повишил и как го беше издигнал над първенците си и царските слуги. Аман каза още: даже и царица Естир не покани друг с царя на обощението, което направи, а само мен. Така, Аман е много доволен. Буквално той човек има всичко. Той е издигнат до такава почест, че човек направо може да му завиди. Обаче всичко това не ме задоволява, казва Аман, има нещо, което ми пречи, не ме задоволява, като гледам юдея на Мардохей да седи при царската порта.
Да имаш всичко и въпреки това нещо съвсем малко да ти попречи да бъдеш щастлив. Не знам дали сме го преживявали, но това се случва в живота на Аман. Неговото огромно его и постоянното му желание за признание всъщност го кара да се чувства нещастен. Когато ние се чувстваме нещастни, основната причина, най-често това е гордостта. По някакъв начин тя ни кара да се чувстваме недостатъчни от това, което имаме. Един автор казва следното нещо, цитирам ви го: когато свързваме своята идентичност с признанието и възхищението на другите към самите нас, ние им даваме власт над нашите емоции. Когато свързваме нашата идентичност с признанието и възхищението на другите, ние даваме власт на другите над нашите емоции. Това наистина е така, защото ние зависим от тях. Ако те кажат добра дума за нас, ще се почувстваме щастливи, но ако ни пропуснат, както в случая Мардохей пропусна да се поклони на Аман, това може да съсипе нашия живот. Това е историята, която ще разгледаме днес. Всъщност, какво се случва с живота на този Аман. Една истинска история, която се е случила през 1986 година. Край бреговете на Русия два кораба се сблъскват. Изпадат много хора в морето, водата тогава е студена, макар че се случва лятото, в онзи край е била студена водата и много хора загиват от тази катастрофа. Но още по-притеснително е разследването, което е проведено за причината на катастрофата, всъщност ни смущава много повече. Защото се оказва, че причината за катастрофата не е било проблем с радарите, нито че е имало някаква гъста мъгла, а просто ината на двамата капитани. И двамата се движили по един и същи курс, и двамата са били уведомени, че срещу тях идва кораб, и нито един от тях не е пожелал да отстъпи място на другия кораб. И в крайна сметка двата кораба, в момента в който те решават да вземат мерки, е вече твърде късно и двата кораба се сблъскват и става голяма катастрофа. Това е един пример за това как действа гордостта в нашите сърца. Невъзможността да отстъпиш, невъзможността да се съобразиш, всъщност по някакъв начин води до падение. Аман е всъщност описан като типичния егоист. Този човек се обгражда само с хора, които му ръкопляскат, ако можем така да кажем. Представяте ли си? Подобен типаж човек е бил и Сталин. Той обича да се заобгражда с хора, които по някакъв начин той изпъква над тях, те го слушат и неговото его така се поддържа на добро ниво, може да ги контролира. Това е случая с Аман. Хората около него показват действителност какъв и самия той. Но при всички положения гордостта ни прави нестабилни. Забелязали ли сте? По някакъв начин няма сигурност, когато ние се чувстваме, когато сме горди, когато имаме нездравословна оценка за самите себе си. Днес не е по-различно. Публикувате нещо в Instagram и получавате едно-две сърчица, а виждате, че много хора са го видяли. Това е малко така отчаиващо, нали? Депресиращо. Как не ми харесват моята публикация. Или ако давам предложение, намирам се в някакъв екип, работя заедно с тях, давам предложение и разбира се, моето предложение не е прието. То един път не е прието и втори път като не е прието и някакси почвам вече да си мисля, че не ставам, нали, че не давам добри предложения. И третото не е прието, мога да си помисля, че всъщност може да бъде наранено моето его и да се почувствам много, много нещастен. Или ако кажем глупост зад гърба на човек и човека разбере за тази глупост и ние се срещнем с дадения човек, която сме казали и дали ще намерим сили да му кажем съжалявам, това не беше добре, което направих. Нали, обикновено опитваме да сменим темата, да отклоним въпроса някъде другаде, а най-добре е да избегнем самия човек, така ако можем да го заобиколим, той в единия край, ние в другия и така се разминаваме. Гордостта ни пречи да общуваме, да застанем лице в лице един с друг и да можем да кажем това, с което сме наранили човека, или пък да проведем един наистина здравословен разговор. Има един автор, Дейвид Роуди, който казва следното нещо. Сега ще ви прочита този текст. Гордостта е глухарчето на душата, корените й са дълбоки, само малко, което останало, пониква отново. На английски е римувано, съжалявам, че не е много добър така поетичен превода. Семената й се забиват в най-малките окуражаващи пукнатинки и тя процъфтява в добра почва.
Гордостта процъфтява в добра почва. И накрая той казва, опасността от гордостта е, че тя се храни с доброта. Идват хората и ви казват, чудесна проповед. Нали? Идват хората и аз така, чувствам се много добре. Сега това не означава, че накрая на проповедта не може да го кажете. Нали? Бих се зарадвал, ако го кажете, но това е опасност. Нали? Или ви похвалят за неща, които дори не ни притежавате толкова много. Това по някакъв начин не развива нашата гордост. Гордостта води до самоизмама. Тя ни убеждава, че нищо никога не е достатъчно. Това е без значение колко сме постигнали, винаги има още нещо за постигане. И това е причината, е гордостта. Гордостта, както и завистта, се фокусира не върху това, което има, а върху това, което няма. Представете си, Аман има всичко. И няма едно единствено нещо. Поклона на Мардохей. И това е тотално съсипва неговия живот. Той замисля един пъклен план срещу Мардохей. Гордостта подхранва идеята, че светът ни дължи нещо. Светът ни дължи признание, хората ни дължат признание. Те са длъжни да го направят. Внимание, служение. Но ако не го получим, ние се чувстваме огорчени. Обикновено това е типично за гордия човек. Винаги някой ми дължи нещо. Винаги някой ми е виновен за това, което ми се случва. Винаги фърлям упрека към другите хора. Аман иска не само смъртта на Мардохей, вижте докъде ескалират нещата, ами иска смъртта за целия му народ. Той казва да унищожа Мардохей нещо малко за това, което той ми причини. Какво му е причинил Мардохей? Просто не му се е поклонил. Ама неговото сърце е разбито направо това нещо и казва, сега това е малко, тая болка, която ми причинява, ще му причиня още повече болка. Гордостта ни кара да се състезаваме в нараняване. Нараниш единия, той ме нарани, аз ще го нараня 2 пъти повече, после 3 пъти повече. И това е една непрестанна надпревара, която разрушава взаимоотношенията. Гордостта изкривява представата ни за другите. Тя ни фокусира само върху обидите. Някой е казал цяло изречение, обаче ние взимаме само тази дума, която не ни харесва много и правим портрет за самия човек като неприятен, като лош, като черен, а всъщност не е така. Света не е черно-бял. Как можем да се противопоставим на гордостта? Кой е антипода на гордостта? Ако трябва да измислим един образ, да погледнем един образ в Библията, който е противоположен на Аман, кой бихте избрали? Имате ли такъв герой в Библията? Исус, точно така. Ние виждаме в Филипяни, 2 глава, 7 стих, това, което проявява Исус, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана удобен на човеците. И следващия текст, и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Така, Елън Уайт казва следното нещо в Копнежа на вековете. Гордостта и себелюбието не могат да процъфтяват в душа, която съхранява паметта си свежи сцените на Голгота. Ако трябва по някакъв начин да се върнем към смирението, тя ни казва, припомнете си картината, в която Исус беше разпънат. И тогава онова, което стои във вашите сърца, което ви пречи, и което издига бариера в общуването за другите, ще бъде сломено. Тя не може да процъфтява в душа, която съхранява паметта си свежи сцените от Голгота. Ще разгледаме няколко истории как можем да победиме гордостта, което е основното в нашата тема. 5 стъпки ще разгледаме за преодоляване на гордостта. Първата най-важна стъпка, това е осъзнаването. Най-трудното нещо в този свят е да осъзнаем, че сме горди хора. Ние сме си супер, идеални сме си, животът е перфектен, аз съм нормален човек. Много лесно забелязваме гордостта в другите, но не в себе си. И това е най-сложното. Във всяко едно лечение най-трудното нещо е осъзнаването на проблема, регистрирането на проблема. Мога ли да призная, че съм горд човек? Как мислите вие? Исус има ученици, с които ходи. И всъщност той избира 3 от учениците си в една от историята, за да ги заведе на планината на преображението, където той се преобразява на една планина.
Сега представете си какво се случва с другите 9, които остават там. Другите 9 са дълбоко обидени, защото те не са с избраните на тази планина. И при тях точно в този момент идва един баща с болно дете, което е обладано от ням дух. То се гърчи детето и сега учениците казват, ние ще помогнем. Да, но какви са мислите на учениците в този момент? До момента те са мислили, защо ние не сме там в планината. Някаква обида е била вътре, те са били дълбоко засегнати. Вероятно са си говорили един с друг. Добре, аз какво съм по-малко от Петър? Що пък точно Йоан избраха или Яков? Що не мен? И в това време идва бащата с детенцето и казва, изликувайте ми детенцето. И те казват, добре, ще го изликуваме. И пробата, ма не се получава. Нещо не е наред. Защото първо нещо в сърцата им не е наред. И Исус, когато идва, всъщност заявява точно това нещо. Роден е вярващ и е развъртен. До кога ще съм с вас и ще ви търпя? Доведи си нас тук и след това ние виждаме, че всъщност Исус изликува този човек. Учениците преживяват тази битка в сърцата си и те не могат да се преборят с нея. И резултатите след това не закъсняват. Няма изцеление, няма чудеса. Не може Бог да действа, когато сърцето е изпълнено с голяма преграда и с гордост. Тази история приключва и малко по-късно в продължението в Лука следва с една друга история. Всъщност един от проблемите на гордостта е да се чувстваш обиден за това, че не си избран. Не си специално избран. Другия проблем на гордостта е да властваш на другите. Осъзнато или не, с думи или ние по някакъв начин се опитваме да налагаме волята си на хората, когато сме горди. И по-късно се случва точно това. Исус е с учениците и той може да ги настави да бъдат по-смирени, но те самите проявяват желание проявяват блъсък помежду си, кой ще бъде първи в Божието царство. Това се случва непосредствено след тази история. Кой ще бъде първи в Божието царство? Една голяма надпревара. Лука 9 глава, 46 стих, казва, и между тях възникна пререкание, кой от тях ще бъде най-големия. И това е нормално. Тримата са избрани някъде там и в умовете на учениците явно възниква съмнението, аз да не съм по-ниска категория от тези тримата, и започва битка. Аз ще бъда повече в Божието царство. Исус сега не ме е избрал, ама после ще ме повиши по някакъв начин. И тогава това е проявление на гордост. След това историята в Лука продължава надолу. Тук ще видим последователно 4 истории, които разкриват какво се случва в сърцата на учениците. Продължава по-надолу със следващия текст, Лука 9 глава 49 стих, който казва, а Йоан се обърна към него и каза, наставнико, видяхме един човек да изгонва бесове в Твое име и му забранихме, защото не върви с нас. Йоан е така възмутен, че и други проявяват дарби на изцеление и той се чувства по някакъв начин заплашен. Той не държи монопола, не държи лиценза и се обръща към Исус за помощ. Обърнете внимание, това е любимият ученик на Исус, който най-добре познава Исус. И той казва, Исус се забранява и на другите. Ние само можем да изцеляваме. Невероятно, нали? След това историята продължава с няколко стиха по-надолу, когато, Лука 9 глава 54 стих, като видяха това учениците му, Яков и Йоан казаха, Господи, искаш ли да заповядаме да падне гръм от небето и да ги изтреби, както направи Илия? Спомняте си историята. Отиват до едно село, там те не са приети и разбира се, пак любимия ученик на Исус и неговия брат имат идея какво трябва да се случи. И разбира се, Исус тогава така доста остро се обръща към тях и казва, вие не знаете на какъв дух сте, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси. Не знаете на какъв дух сте. И това са всичките тези 4 истории, които ви изброих, са истории свързани с топ of the top. Най-добрите. Уния, които Исус е избрал. Представяте ли си? И тези хора искат да пада гръм, искат само те да проповядват, искат те да са първи, обиждат се, когато не са избрани в специалната група. Това са учениците на Исус. Това е първото нещо, да осъзнаеш гордостта
И в тези истории, в които те попадат, чрез тези случки Исус им напомня и по някакъв начин им дава така лампичка да им светне, че те имат проблем. Нали, накрая това, което казва на Йоан, вече идва малко в повече и той го казва директно, вие не знаете на какъв дух сте. Но те самите може би осъзнават, че нещата, които се случват, не са много окей. Сега следва втората точка, която е всъщност много важна. Добре, само тук ще обърна малко внимание. С какво ученици са по-различни от нас? Те хора, те притежават, дори аз някой път си мисля дали не е повече гордост. Нали? Но проявяват доста гордост. Какво са по-различни? Що Исус е избрал точно тях? По какъв начин те изпъкват над нас? Всъщност има нещо интересно в техния живот. Учениците не отрекаха това, което Исус им каза и приеха урока, който той им дава. Ако първата стъпка е да осъзнаем, част от втората стъпка или естественото продължение е да решим да предприемем действие. Учениците можеха да кажат: не ме занимавай, това е нормално. Щом не съм избран от тази група хора, щом не съм от специално избраните, значи не искам да бъда повече твой ученик. Или можеха да кажат: аз нямам проблем, всичко е наред при мен. Обаче голямата разлика между нас и учениците е, че те решават да пристъпат, да вземат мерки, да направят крачка. И не отрекаха, не подминаха, не замазаха, те решиха да се преборят и да победят гордостта в тях. На всяко от тези Исус им помага всъщност да осъзнаят гордостта си. Исус помага ли на нас да осъзнаем гордостта си? Помага ни, разбира се. Като сравним живота си с Неговия живот, ние веднага разбираме, че нещо не е наред в нашия живот. Нали? Това е чрез Словото на първо място. На второ място, ако ние не можем да осъзнаем гордостта си чрез Словото, Исус ни поставя в различни ситуации, в които разбираме, че сме горди хора. Но и ако там не сме достатъчно чувствителни да разберем, че сме горди хора, разбира се, Исус ни вкарва в страдание заради нашата гордост. Преживяваме болезнено някакви неща, за да можем да осъзнаем, че сме горди хора. Това са така един възпитателен процес, който Бог вкарва в нас поетапно, постепенно, цък, твърдявайки, но в крайна сметка Неговата крайна цел е да очисти гордостта. Каквото и да ни косва на нас това нещо, Той иска да ни по някакъв начин изчисти. Така, учениците приеха уроците, които Исус им дава. Първата стъпка, казахме, това е да осъзнаем, че сме горди хора. Втората стъпка е да възпитаваме в нас сигурна идентичност в Христос. Голяма част от гордостта се дължи на несигурност и нуждата от външно утвърждаване. Исус, чиято идентичност е вкоренена здраво в Бога, остава непоклатим. Той човек среща сериозна съпротива. Фарисеите го хулят, гонят, заплашват. Той по някакъв начин не води един живот, в който е одобрен от всички. И въпреки това той човек продължава. Исус продължава. Не се отказва. Защо не се отказва? Как ни го разколеба никой? Нали, ние казваме, той е Божий син и заради това. Ама той живее в подобна ситуация, в която сме и ние. И ние можем да бъдем като него. И нека да видим примера, който той ни дава. Идентичността на Исус беше единствено и само в Отец. Аз съм дошъл тук да върша не моята, но волята на моя Отец. Какво мисли Бог за мен е единственото важно нещо за Исус, а не какво мислят хората. Хората ще мислят различни неща. В единия случай ще кажат Осана, а в другия случай ще кажат разпни го. Един приятел ми казваше, работата на служителя много често се намира между тези две крайни точки, между Осана и разпни го. И това е нормално, ние сме го виждали в нашия живот. Къде е нашата идентичност? Мнението на коя личност е важно за нас? Ако е на Отец, ако е мнението на Бог, ние ще можем да продължим и някой път ще имаме критики, някой път ще имаме похвали, но нито едно от двете неща няма да ни отклони от това да изпълним волята на Бог. Това беше идентичността на Исус. Исус, за него беше важно какво мисли Отец, а не какво мислиха хора. Дори и не беше толкова важно какво мислиха учениците за него. Така че ние ставаме по-сигурни, знаейки, че Бог ни цени. Независимо от мнението на другите хора. Независимо. Бог ни цени. Той ни обича.
Така, продължаваме с третата стъпка. Първо осъзнаваме, че сме греховни и като осъзнаеме, за да не се отчаяме, първото нещо е да се вкореним в Бога. Какво мисли Бог за нас? И третата стъпка е да приемем Божията благодат. Това е супер важна стъпка. Ходенето в смирение не е нещо, което ние можем да направим сами. Бог ни дава силата да се смирим. Ние не можем да се смирим сами. Бог ще го направи чрез Неговия дух. И това се случва най-много чрез Божията благодат. Какво искам да кажа? Кое ще ви смири повече? Ако Бог дойде и ви изобличи за греха, който сте извършили, или ако Бог дойде и прояви милост към вас за греха, който сте извършили. Милостта на Бог ни смирява, а не Неговата справедливост. По-скоро справедливостта ни ожесточава към Бога, нали? И казваме, омръзна ми, ти ме тормозиш, ти ме по някакъв начин ограничаваш, искам да бъда свободен, пусни ме да бъда свободен. Докато милостта на Бог ни прави свободни. Всъщност, милостта на Бог ни привързва към Бога и тя смирява нашите сърца. Спомняте си цитата на Елън Уайт. Човек, който е фокусиран върху кръста, в неговото сърце гордостта изчезва. Когато разберем, осъзнаем какво е направил Бог за нас, ние забравяме за нашите претенции, за нашите болни амбиции, доказвания и така нататък. В Яков, вижте, Яков, 4 глава, 6 стих, той ни казва следното нещо. Но той дава една по-голяма благодат, затова казва: Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Благодатта носи със себе си смирението, което Бог ни дава. Това е третата стъпка, да приемем Божията благодат, да видим милостта Му. Вкореняваме се в Бога, виждаме Неговата милост, разбираме, че сме обичани въпреки проявената гордост в тази ситуация. И четвъртата стъпка е, колкото и странно да изглежда, да бъдем благодарни. Споделих в самото начало, че гордостта се фокусира върху това, което нямам, а смирението и радостта върху това, което имам. Така че това е важна стъпка. Аман би избегнал падението си, ако само можеше да види какво има. Имам висока позиция, мисля, че имаше някои текстове, в които казваше, ако не съм ги прочел, ще ги прочетем, дома ми е пълен с деца. Има всичко този човек. Уважение. Ако той се беше фокусирал върху това, той ще бъде супер щастлив човек. Така аз съм невероятно щастлив. Спомням си в един петък вечер, докато се молихме, и една от жените се помоли така: благодаря ти, Господи, за това, което си ми дарил, за дома ми, за нещата, които по принцип ние си ги приемаме за даденост. Но тя каза: благодаря ти за това нещо. И си казвам, гледай, семпл. Обаче наистина води до щастие. А ако имаш някаква болна амбиция, винаги ще се чувстваш неудовлетворен. Това е благодарността, е много важно нещо. Учениците обаче, за разлика от Аман, избраха да се фокусират не върху това, което нямаха. Всъщност учениците нямаха много неща, нали? Учениците нямаха дом, където да останат, окей? Учениците нямаха още какво? Не винаги имаха уважението на хората, нали? Спомняте си в това семейско село. Какво още нямаха? Те нямаха семейства. Много от тях нямаха семейства. Не винаги, вероятно, са имали достатъчно храна. Не винаги са имали някакви удобства. Много неща нямаха. Те буквално почти нищо нямаха. Но те избраха да се фокусират върху това, което имаха. Какво имаха? Исус. И те казват, това, което имаме, е достатъчно, за да бъда щастлив. Всъщност, това е причината, това е начинът, по който Бог се справя с греха. Аз си дадах сметка. Бог се справя с греха, като ни дава нещо много по-ценно от това, което света ни дава. Ние имаме някакви амбиции в този живот. Да постигнем някаква кариера, да имаме някакво удобно жилище и така нататък. Да развием живота си, да постигнем някакви цели. И това стои пред нас като някаква така фикс идея, която ако не постигнем, ние се чувстваме нещастни. Учениците обаче избраха да видят онова, което ги направи истински щастливи. Ако ние си дадем сметка, че Исус е повече от това, Исус е повече от това да имам доходна работа. Така ли е? Разказах сутринта една история в училищната група. Един човек отива, интервюира един друг, гледа го като интервю клипче
И казва, човек, искаш да ти дам $20,000, 20 милиона долара. И другия казва, да, супер. Ма кажи вълшебната думичка. И той казва, благодаря. Добре, вика, ще дам 20 милиона долара, но имам само едно условие. Има едно условие. Давам ти парите и условието е утре да не се събудиш. Ще приемеш ли това условие? И он казва, ти луд ли си? Как ще взема тези пари? Не, няма да го приема. И тогава той му казва, виждаш ли, приятел, всяко събуждане сутрин ти струва повече от 20 милиона долара. Бъди щастлив. Всяко събуждане сутрин на нас не струва много повече, отколкото постигането на целите, които искаме да достигнем. Ако ние можем да оценим това, което е Исус, ние ще бъдем щастливи хора. Независимо, че нямам 3-стаен апартамент, имам 2-стаен. Или че живея в таванска стая, или че карам колело вместо Тесла, или най-различни други неща. Аз ще бъда щастлив. Ще отида една идея по-далеч. Независимо от това, че губя близки хора, детето ми е загинало при катастрофа, която аз съм причинил, примерно. Независимо, че се разболявам от рак, независимо от това, аз ще бъда щастлив. Защо? Защото Исус е повече. Той е повече от детето ми, повече от здравето ми, повече от всичко, което имам. Ако мога да осъзная това нещо, аз ще бъда щастлив. Всъщност, това е причината учениците да бъдат щастливи. Те да имат изобилен живот. Нали, Исус казва, ще ви дам изобилен живот. И ние казваме, къде е този изобилен живот? Още не съм оцелил щитицата от тотото и така банковата ми сметка е винаги на ръба. И така. Къде е изобилният живот? Аз съм изобилният живот. И наистина е така. Никой друг за нас в живота ни не е правил това, което Исус прави. Никой друг. Струва си да живеем с Него и да бъдем щастливи от това, което Той ни дава в нашия живот. Нека да се фокусираме, това беше четвъртата стъпка в преодоляването на гордостта, нека да се фокусираме върху това, което имаме. Ние имаме Исус. Имаше една песен, която ми е любима. Исус е достатъчен. Христос е достатъчен. Това е наистина достатъчно. Ама ние искаме и още, което прави Исус недостатъчен. Искаме и друго, и друго, и друго. Исус е достатъчен. И ние можем да бъдем като учениците напълно щастливи. Където и да отидем, учениците какво казаха? Къде да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Няма къде да отидем. Исус им казва, изберете, ето, може да се върнете по домовете си, може да си организирате живота по друг начин. Петър казва, не, аз тук не мърда. Това е супер. Това, което имаме, е супер. Можем да преживеем връзката си с Бога по този начин. Така че, нека ежедневно да преброяваме какво Бог ни е дал. Събуждате се сутрин и веднага разбирате, че имате 20 милиона. Че сте с 20 милиона напред, що сте се събудили тази сутрин. И оттам нататък започвате да си броите, че сте здрави, че така, имате покрив, имате храна и така нататък. Добре. И последната стъпка за преодоляване на гордостта е префокусирайте. Обикновено гордостта е фокусирана върху нас, обаче вече когато сме опознали Бога, когато сме сигурни, че сме Негови деца и че сме обичани, когато Исус е достатъчен за нас, сега вече може да погледнем и навън. И да видим, няма ли някакви други нужди около нас. Няма ли някой, който преживява трудно, страдание, няма ли някой бездомен, някой беден, някой ощетен от живота човек и не мога ли по някакъв начин да му помогна. Истинското смирение не означава да мислим по-малко. Означава да мислим по-малко за себе си. Да обърнем поглед към другите хора. Но това идва на последен етап. Идва след като сме преминали другите 4 стъпки. Вместо огорчението защо не съм с 3 избрани на планината, аз мога да се фокусирам, нали, това е болка, която аз вътрешно преживявам, върху детето, което страда, а пък аз съм здрав. И аз имам дарбите да го излекувам. Те са там, те имат своята задача, обаче пък аз имам възможност да послужа тук и сега. И това, разбира се, ще смири много сърцата ни. И ако учениците разсъждаваха така в този момент, щяха да излекуват това дете. Не ги осъждам, защото на тяхно място и аз щях да съм като тях. Щях да кажа, те, 3 избрани. Нали? А аз тук, горкия, извергнат, изоставен от Исус. И така. Вместо да се боря да съм първи като позиция, нали? Аз съм първи в Божието царство. Не, аз съм първи в Божието царство. Нека да погледна към... Нека да се боря да бъда първи в служенето.
Исус казва, който иска да бъде първи в Божието царство, нека ви бъде слуга. Защо се боря за тая позиция да съм първи? Завиждам ли на Камен, че е старейшина? Я си признайте. Завиждате ли благородно на Камен? Добре, окей. Той най-много ще трябва да работи, човека, и най-много работи. Не сравнявам, окей. Работи човека, дава всичко от себе си. Нали? Не е важно позицията, а важно е желанието ми да послужа. Няма нужда да се боря за позицията, добре е да се боря да послужа на някой. Вместо да гледам какво правят другите църкви, нали? Те казаха, и другите изгонват бесове, така, трябва да им забраним и да се надпреварвам да бъда по-добър от тях. Правим ли го това някой път? Мога да видя каква дарба ми е дал Бог на мен и как мога да послужа тук и сега. Ще бъда ли щастлив? Да. Иначе в другия случай постоянно нещастен. Те направиха еди какво си, а пък ние и така. Вместо да очаквам признание, нали, съм от това село, трябваше хората да кажат, вие сте невероятни, елате тук да ви сложим една трапеза. Вместо да очаквам признание, нека направо да се насочи към друго поле, където има нужда да послужа. Така че най-сигурният начин да се смирим е да отместим погледа от себе си и да го насочим в служба към другите. Особено когато никой не ни гледа. Ще го пробваме ли това? Да послужим на някой без никой да ни види. Без да го обявиме след това в мисионските минути и да го поснем в социалните мрежи. Не. Да послужим така тайничко. Просто защото човека има нужда. Исус го демонстрира това нещо, като изми краката на учениците. Нали? Той избра да послужи. Отмести погледа от себе си към учениците, смири се и им послужи. Така, приключваме с едно кратко обобщение. Битката с гордостта не се печели за един ден. Това е ясно. Това е процес. И всеки ден ние се посвещаваме на тази битка, като започваме деня с желание Бог да ни помогне да се осъзнаем, че сме горди хора. Гледаме си в огледалото сутрин, така, докато си миеме зъбите и си казваме, Слави, ти тая сутрин така, егото ти май е доста голямо. Дай да видим какво можем да направим по него. Можем ли по някакъв начин да се смирим? Бог винаги ни смирява. Бог ме смирява. Прецакаме с презентацията. Видяхте как бяха буквите в началото. Бяха направо добре, ама на този проектор не излезна както трябва. Бог може по някакъв начин да ни помогне да се смирим. Можем да си зададем въпроса, обидих ли се, че не съм специално избран някъде, не съм в някаква специална позиция, не съм почетен, не ми обръщат внимание. Обиден ли съм от това, че други правят това, което аз правя по-добре от мен? Това са въпроси, които може да се зададем, докато си мием зъбите и да си дадем сметка, че всъщност ние сме горди хора. Нека второто важно нещо да не отхвърляме това, което Исус ни дава като прозрение. Исус ще ни го даде като прозрение. Нека да кажем, Господи, трудно е, ще се боря с гордостта. Искам да направя крачка, да я победа тая гордост. Но преди това, по-важното нещо казваме, е да съм сигурен, че въпреки, че съм горд човек, аз съм дете на Бог. Това е сложно, но трябва да съм сигурен. Горделивия Слави всъщност е обичан от Исус. Трудно е да си го представим, защото ние не обичаме горделиви хора, но Бог ни обича. Може би най-близката асоциация е с родител-дете. Колкото и пакости, колкото и горделиви да са децата ми, аз ги обичам. Не мога да ви обясня защо, но ги обичам. Просто ги обичам по подразбиране. Не ми правят никакви добрини, те ми правят, но по принцип, дори да не ми правят никакви добрини, аз ги обичам. Ей така. Дори всеки ден да идва да ми правят пакости, пак ще ги обичам. Най-силната метафора за любовта, безусловната любов на Бога към нас, според мен е родител-дете. И Бог не случайно ни дава привилегията за родителството. Тогава можем да го осъзнаем, че това наистина е една безусловна любов. То те наранява, ти пак го обичаш. Най-много можеш да простиш на детето си нещата, които той прави. Най-много на него можеш да простиш. Каквото и да ти прави, както и да те обижда, каквото и да те предаде по някакъв начин, старчески дом да те изостави, после да ти иска имотите. И крайна сметка, нали, в един определен момент пак ще се върнеш към него. Добре, второто важно нещо е да сме сигурни, че въпреки всичко, въпреки гордостта ми, Исус ме обича. Третото беше да не отхвърлям
осъзнаването, което Исус ми дава и да му позволя да прояви своята очистваща благодат. Господи, Ти ме обичаш. Я да видя какво си направил за мен. Това нещо ме смирява и разбирам, че аз не съм самодостатъчен. Преброявам благословенията, които имам и насочвам погледа си да послужа към някой друг. Вижте какво казва Исус. Защото наистина човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Ей, хора, представям се следващата събота. Тук е църквата пълна с едни по-смирени хора, а то е с нашата по-смирена версия. Минаваме с една версия, с една седмица версия, подобрена версия на смирение. Пожелавам го на всеки един да работим всеки дневно, да си даваме сметка, че сме горди, да молим Бог да ни поставя в такива ситуации и да предприемаме стъпки, за да ги преодоляваме. И така, мисля си, че ще бъдем много по-щастливи, когато се видим в тази си светлина. Нека Бог да ни благослови, каня ви да се изправим и да му благодарим с молитва. Благодарни сме ти, скъпи Исус, за примера, който ти ни даваш на смирение. Благодарни сме ти за Твоето Слово, което ни, виждайки Теб самия и виждайки другите примери библейски за смирение, разбираме нашата гордост и ти благодарим за изобличенията, които ни даваш. Молим те, Татко, ти бъди този, който лекува нашите сърца от гордостта ни чрез Твоята благодат, Твоята милост, с това, което проявяваш ти към нас, с това, което ти си направил за нас. Нека тази милост ни даде силата, мотивацията да приличаме на Теб и да извървиме този нелек път в битката с нас самите. И накрая те моля, Господи, дай ни нужната сила да обърнем погледа си към другите хора, към нуждите им, към това, през което те преминават като трудност, да бъдем полезни, на разположение, да ги подкрепяме. Славим те, Татко, за това, което си ти, за това, че ти си достатъчен, за да бъде нашия живот пълноценен, изобилен и пълен. Амин.